Играе Дракона, играе да, Бро. Да, е фейворит в този матчъп. Играе два Primordial Drake. Дека на, на недел. Толкова стигно Primordial Drake-овете. Окей. А листвата е на Dragon Warriors с Deadman's Hand с по 40% win rate. Това е лошо. Да, мисля, че това е точно намерих неговия лист. И има 40% win rate. Което не е особено впечатляващо. Без съмнение, тук ще вижда, ще ви гледаме малко натискане на Hero Power. Bless Maul е добра опция за Unidentified Maul. Може би втората най-добра след Divine Shield този матч. Този матч, да. Иначе най-добрата е да съмън 2-1-1-та. Съгласен съм. Стига да нямаш пълен борт от миня и тогава вече Divine Shield е най-добър. А, иначе уинрейта на Dragon Warrior също от по-1 е 53,7. Доста нисък ми се струва. Дедел играе малко по-странен лист, да го приемах като 50/50. Но той си намерил всичките Whirlwind ефекти. Почти. Да. Три от четирите ранни Whirlwind ефекта. Като двата... А, Spark Beast няма level up. Като... Не изгледат добре нещата за него. Като Доктор Бум също му дава възможност да се разправя с миниони. Ето го втория Deadman's Head. Да. Който няма значение в този матчъп, де. А, тук играеш Raid Leader според мен, но то всъщност няма значение. Уепа направи абсолютно същото. Да, а и уепана ти позволява да се... Да, всъщност е същото. Никакъв смисъл няма да трейдърш правилно. Абсолютно същото. Е, с уепана все пак може би ще трейднеш, не знам. Дори това няма значение. Може би фейс беше по-добре, не съм сигурен. Все пак... И степана можеш да фейсне. Декът на Недел има доста... В момента излезе след едно Warpath е клирнал борда на от паладина, но това, което реално е убил от към карти, е един Firefly. Да. Това е силата на Hero Power на от паладина. А, Dread Corsair е 2 мана. Да, с... След 2 хода ще е 0. Да, с големия weapon ще е 0. А, имайте предвид, че този Warrior не е много добър в геймването на армор, по просто прочита, че Hero Power му геймва само 2. Да, има драконите, които геймват 5. Това е вярно. Но все между пак... Другото, той тук не е в хич добра позиция. Уориера. И прит този борт... Какво ще го прави? Притеснява до някаква степен. Ще го броува ли? Не съм сигурен. То бро тук е доста около. Скорчера е хич не е зле. Ще се тъпне трек на Stonehill и следващия ход to answer на Corridor Creeper. Отделно ще убие двата дилда. Решава да стреля с Брола вместо да чака. Няма мисля да играеш Dread Corsair. Следващия ход ще ти е безплатен. Да. Продължават сега. Харесаме това. Клирне борт, който е от 0 изиграни карти. Хареса ми това между... Да, паладина не инвестира карти. Warrior прави едно за много уши, ама всъщност не е едно за много, защото паладина... Тук играеш Vinecleaver Face обаче. Да. Warrior е на 9. Ей така, майтап шега. Да, може да гейнне 7 армо с Доктор Бум. Това означава, че не правиш нищо. За борда, как топа един борд, той ще е 2 дилда. Да, ти имаш... Weapons пак... Project тук между другото ще се окаже доста добро. Това е от редките ситуации, в които тази карта е добра. Ето това е основната функция, да е Weapon Removal. Добра е срещу Weapon на друида и е добра срещу такива Weapon-и, които искаш да махнеш, така че много... Значи да не поема е тези 3 damage, а разбираемо. Много важно се оказва тук ролята на Weapons Project. И тук не да почне да се стабилизира. С
Спарк би ще се нуждае от Divine Favor, то е доста отчаяно. Би ще може да си клинеш Hero Power. Това няма лош вариант. Но са 4, 6... 13 демидж. Потенциално. Хм... 20 за кръв, все още няма армарап, но този Hero Power е доста полезен. Дали Знаятно, тук... Спарк би ще играе Бако, който... просто ще умре от... Smothering Lancer, да. Той нека да има опции. Да, добавката на Lowend към... Така или е, че добрите ремували, които Dragon Warrior има за миниените на Паладина е доста тежка. Какво ще играе Майкъл Склад и ще клира на всичко. Доста неприятно изгледа за Спарк Бис тази ситуация. И прито нуждае се от Divine Favor, но дори този Divine Favor няма да му спечели играта. Deathbreaker, все едно нямаше достатъчно board clear и до сега. Тази игра приключи за мен, не знам ти какво мислиш. Ами тя се доиграва. Наистина, просто... Да, този Лео, Паладина... както е хвърлен така... Сега Паладина, ако намери Divine Favor, презареди ръката, може и нещо да се случи, но... Той ще презареди с пустоти. Е, той Паладина това ладека. Продължава да има Deathbreaker, продължава да има Dynamatic, Reckless Fury, Warpath. Половината му ръка унищожава целият геймплан от Паладина. Так може ли Конеч Hero Power? Не знам защо. Когато Warrior е on top, всичките басови ремували, които имат и изиграят Deathbreaker, може би е момента да консиднеш. И 2-1 за Недел.